Ден продължава. Ще си говорим за това, верни ли са твърденията на политик, че перки на вятърни мелници се заравят и вярно ли е, че въглищните централи в България, забележете, печелят милиарди. Проверката на FactCheck.bg и затова наш гост е Василена Доткова. Здравей, радвам се да те видя за пореден път при нас. Здравей, много ми е приятно, че съм тук отново. Ами да започваме. Понеже имаме конкретна презентация, която колегите сега ще започнат да показват. Първо се захващаме с твърдението, че въглищните централи в България печелят милиарди на година. Между другото, последно с теб си говорихме точно за това. Да, това е един материал, това е една тема, по която ние сме работили вече, но тя продължава да се появява в социалните мрежи, тъй като през последния месец и нещо, особено по време на кампанията за местните избори, темата за въглищните централи и за въглищните региони беше много актуална. И между другото и днеска виждам, че все още се появява тази дезинформация. Твърдението, че те печелят по 2 милиарда на година и че едва ли не, ако ни ги оставим да работят, те просто много бързо ще успеят да компенсират тези пари, които евентуално няма да получим от Европейския съюз по плановете за справедлив преход и така нататък. Това е невярно, защото всъщност единствената по-голяма печалба на въглищните централи беше миналата година, когато условията бяха много специфични. Имаше така една перфектна буря в цените на енергетиката. Ето тази графика, която виждаме в момента, показва, че за последните 10 години и дори може би малко повече, това е ТЕЦ Марица Исток 2, е работила почти през цялото време на загуба. И единствено през миналата година тя има печалба малко над 1 милиард лева. Значи не става дума за 2 милиарда, както се казва в тази публикация, дето се споделя. Става дума за малко над 1 милиард и това се дължи просто на това, че цените бяха много високи. Тоест, ние ако искаме въглищните централи да имат голяма печалба, трябва да сме готови да плащаме високи цени на тока. А това се случва, защото за производството на въглищна енергия се плащат въглеродни квоти, които поскъпват постоянно. До сега държавата се е грижила да спасява централите и да им купува квотите или да им купува на специални преференциални цени енергията, но това скоро няма да бъде възможно. Като между другото е много важно да се отбележи, че тези пари за квоти не отиват в Европа. Тях не ги взема Европейския съюз, те си остават в България и трябва да се използват тук за насърчаване на производството на възобновяема енергия и други дейности, които да изчистят енергийния микс. Добре. Да преминем и към тези перки въпросни, защото аз това си признавам, не съм го срещал и за първи път го чувам, но разбирам, че е част от нашата родна политическа риторика по тези въпроси. Някаква степен. Ние наблюдаваме напоследък една такава жесточена кампания срещу възобновяемите енергийни източници. Извинявай, само преди да стигнем до тази страница, до този слайд, да върнем колеги предишния, защото ми се иска да акцентираме много. Европейският съюз ни дава 4 милиарда за да затворим ТЕЦ, които струват 40 милиарда и изкарват по 2 милиарда печалба на година. Пак е свързано с печалбата. Това е невярно твърдение. Това е невярно, да. Тази година, в сравнение с миналата, печалбата на ТЕЦ Марица Исток 2 вече е само 10% от това, което е била миналата година и тя продължава да намалява прогресивно. И пак реферираме към предишната графика. Точно така, сега отново спада, защото вече условията се промениха. Нямаме вече тези перфектни условия, да, които бяха по изключение на лице миналата година. Да, много хубаво го нарече перфектната енергийна буря, която да, факт, тогава ТЕЦ-овете ни бяха изключително необходими и оттам всъщност се дължи, казваш, печалбата. Те бяха необходими, но всъщност голяма част от тази произведена енергия е изнесена. Тя не е употребена само в България. Тогава имаше и търсене. Сега вече няма търсене така за тази енергия, защото тя е прекалено скъпа и не може да се конкурира на пазара с другите енергийни източници. Не е конкурентно способна, да. Това говорихме и предишния път, когато ни гостува по отношение на други митове за ТЕЦ-овете. И да стигнем вече до следващия слайд. За перките. Да, значи това е една история, която всъщност преди да стигне до българското информационно пространство, преди това шестваше на други места. Можеше да се види на английски и в руски източници. Твърди се, че всъщност възобновяемите източници, те въобще не са толкова зелени, не са екологични, замърсяват природата, не я щадят. И тук това се илюстрира, това твърдение в случая с съдбата на перките от вятърните турбини. Какво се случва с тях, след като приключи техния живот? Използвана е една снимка, която се оказва, че не е от България. Тази снимка е от Съединените щати. Да, следващия слайд, колеги, имаме да, го. Ако може да покажете снимката.
Значи, това всъщност тук е скриншот от статус на Костадин Костадинов, който излиза с твърдението. Той не, всъщност той не казва, че снимката е от България, но той казва, че това ще се случи и в България. И той твърди, че в България се внасят такива излезли от употреба перки, за да бъдат заравяни в сметища в България. Това така ли е? Не, това не е така. Той се позовава на проверка в Министерството на околната среда, но ние попитахме Министерството и те отговориха, че такъв случай няма. В България не се заравят перки. Нашите перки, които се използват в България, са много по-малко, отколкото Костадин Костадинов твърди. Той казва, че има 5000 перки. Всъщност, точна цифра в публичните източници няма, но турбините, които работят, са някъде между 310 и 320, според различни източници от бизнеса, с които моята колежка Ваня Грилова, която е автор на този текст, е говорила. Така, ако сметнем, че всяка от тези турбини има по 3 лопатки, тогава това прави някъде около 1000, а не 5000, както твърди той, перки. Също така, невярно или по-скоро подвеждащо е, че няма никакъв начин тези перки да се рециклират. Има вече технологии, които се разработват. Това исках да кажем, големите да. Компании, които оперират големи ядърни паркове по цял свят, като и Бедрола, като Вестас. Има механизъм, по който да се рециклират. Те работят активно по разработване на технологии. Има методи за нарязването на тези перки, влагането им в строителни материали, като бетон или за настилка на улици. Има също начини да се разделят на съставните си компоненти чрез нагряване и тези компоненти отново да се използват. Изобщо прилагат се вече технологии, макар че все още се работи по тяхното усъвършенстване. И още нещо за финал само да кажем, защото наблюдавам и аз тук при мен на таблета тази презентация, финалния слайд. Не е вярно, че 80% от перките на вятърни турбини в България трябва да се зарова до края на 2030 година. Това пък откъде дойде и да опровержението след така, да, това... фактите, с които сте работили. Това идва също от твърдението на Костадин Костадинов. Не е ясно откъде идва тази информация, която той цитира. Това е невярно. От нашата проверка показа, че всъщност скоро наистина ще започне да изтича живота на първите перки, но всъщност тези, които се инсталират тук в последните няколко години, те са по нова технология, имат много по-дълъг живот и далеч не толкова скоро периода, в който те ще трябва да бъдат извадени от употреба. Освен това, всъщност живота на перките не е строго лимитиран. Той зависи от начина, по който се експлоатират. Там, където има по-силен вятър и повече работят, те по-бързо се износват, също както с всяка друга техника. А там, където работят по-малко и условията са по-щадящи, те могат да продължат да работят много по-дълго време. Много ти благодаря за това, че беше тук в студиото ни. Ще ви очакваме отново с още любопитни материали, за да оцяваме неверните твърдения от фактите, защото важни са всъщност фактите. Василена Доткова от FactCheck.bg е наш гост за пореден път в своеобразната рубрика и партньорство, буквално партньорство, което имаме с вас. Благодаря, поздрави на целия екип, между другото. Благодаря. А сега, уважаеми зрители,